И затова и сега искам да ви представя една много цветна, си я нареках аз. Много на сърцето ми дама, която всички сте ми на сърцето, разбира се, но аз я каня да дойде на участника, вече не знам откакто съществува клона. Тежка работа, както се казва. Но пък успях! Марекс Fashion! Обаче в една друга светлина. Тя ще ви запознае, понеже събитието ни е енергия в бизнеса. Понеже си говорим за пътя на нашата нова реалност, за нашата нова реалност. Тук тя ще ви запознае с нейната нова реалност, която сбъдна и случи чрез енергията на глаголицата. Имах много интересна история за това да ви разкажа аз как се сблъсках с тази енергия и как я приложих в работата си, но предполагам, не знам дали ще стигнем до там. Ще опитам да ти оставя време. Не. Защото на мен ми е интересно. И тук, защо е важно? Защото ние сме българи. Независимо, че сме в чужда държава, ние сме българи. Ние носим целия заряд, цялата енергия, нашите корени, силата ни огромна, необятна. Но къде са? И ето тук, примерно, това, което ни е подготвила Мария, тя ще ни докосне до тази сила, до тази енергия. Как можем да я използваме? Как да ни бъде полезна в ежедневието? Как можем да я... Точно това е, как можем да си я избордираме в нашия живот и в нашия процес на преминаване към... моят начин. Точно така, чрез твоят начин. Тук реално, всяка една от нас предава нейния начин, през който е преминала през този процес, за да може всяка от вас да вземе опитността, която има нужда. Безценно е това. Така че, мили мои, запознайте си. Представи се, ако обичаш, защото и ти не обичаш се представиш. Огледалата е пред мен. Огледалата, точно така. Дали ще помогне. Изключително съм благодарна на всички, които са тук, познати, непознати и благодаря, че сме заедно, за да сме се събрали. Тази групичка не е случайно, аз го усещам. Мария Николова съм аз, създател на Марекс, впоследствие стана и Марекс Fashion, като Марекс е още от България 2006-2007 година. Оттам нататък няма значение кога е фешън, важното е сега, че аз съм Мария Николова и съм тук, за да ви разкажа за моето преживяване и моето осъзнаване, което имам в момента за последните няколко години, но и за част от това, което съм преминала преди това, преди започване на работата ми със себе си. По повод пътят на моята нова реалност, това, което аз осъзнах в последните години е, че ние всеки ден създаваме нова реалност. Буквално всяка една минута. В момента, в който излезем, примерно, от стейшъна, дали ще тръгнем надясно или наляво, това са две реалности. Може да тръгнем направо. Още една реалност. Още много реалности във всяка една секунда от нашия живот. На кой път ще поемем, това е вече нашия избор. И това, което аз се научих и продължавам да се уча, е да взимам избора си през сърцето. Да попитам душата си, какво тя иска, как усеща, дали да се обади на Дианчето, дали да отиде, да дойде на това събитие като гост или в случая като презентатор. Това всичко вече минава през моето сърце. И в годините, последните няколко години, това става все по-силно и все по-силно. Но има едни моменти в живота, в случая при мен, както се получи, когато нещо, една такава по-голяма случка или нещо по-вау ни се изпречва в живота, благодарение на което тези избори стават все по-видими. Тоест, дали ще поемем надясно, наляво, напред,
като една светлинка, която те вика нататък в тази посока. Пак чрез душата, през сърцето, но вече и виждаш тази светлинка. Това се случи с мен, с глаголицата. Но глаголицата дойде в живота ми по този начин, в един определен период, но не само тогава е била част от моя живот. През годините тя се е появявала на много пъти. И вече сега осъзнавам и си спомням, кога са били тези моменти, когато аз съм виждала и глаголицата, буквички. Знаете, всяка година празнуваме Свети Кирил и Методий. Датите ги знаем. И тогава не съм обръщала внимание. Защо? Защото в нашето ежедневие, в нашия начин на живот, не обръщаме внимание точно на тези малки избори и на тези малки светлинки, които всъщност се опитват да ни кажат нещо. Тоест, излизаме на стейшъна и дали ще забием наляво, надясно или направо, със сигурност е имало някаква светлинка от някъде или нещо, някакъв знак, който да ти покаже. Но ние вече бързаме за работа или за децата, или за училище. И не го виждаме. И забавяме създаването на нашата истинска реалност, за която реално всъщност ние сме дошли. Така наречената, поне за мен, мисия. Така наречената мисия в нашия живот. Всеки един има своя мисия, или понеже е по-известно да се казва мисия и по-разбираемо. Затова и аз го предавам със същата дума. Но то е по-скоро едно такова буквално усещане за твоята реалност. И това, което всъщност се случи с мен, беше тази голяма светлинка, която най-накрая се появи. И аз имах възможността да избера, да избордирам на роклята си за миналата година, 8 март, за клуба шевица. Аз съм толкова практичен човек, че когато правя нещо, аз не го правя просто за да стои сложено някъде там, като предмет. В него трябва да има смисъл, в него трябва да има функция, да е нещо, което да бъде използвано, което наистина да ти носи енергията, силата и така нататък. Най-вече това за мен е изключително важно. Това, което създавам, да има някакъв смисъл и да има някаква история. И една нощ си сънувам, една така голяма светлинка, към която аз вътрешно усещах, че вървя. Мечтая си за тази светлинка, наистина да я усетя. Една дама знае за какво говоря. И тази светлинка, в един момент, вървяйки из гората, търсейки я, тя просто се появи и с такава сила дойде при мен. Аз я прегърнах, не исках да я пускам и усетих, че това е моето ново начало. Събудих си сутринта, това беше точно преди да реша каква ще ми бъде роклята. Събуждам се сутринта и пред очите ми е глаголицата, без да предишните дни да съм я виждала някъде из социални мрежи или нещо такова. И си казах, ще напиша, ще избродирам на роклята си думата България на глаголица. Не се сетихте ви да ви се снимка с тази рокля, но може да видите в социалните мрежи, там имам поснати. Та избродирах си България на роклята на глаголица. Та, моята нова реалност, която от тогава насам живея, благодарение на глаголицата, наистина не просто външно се променят нещата. Тя започна отвътре. От това обръщане към мен с тези мънички избори, с тези мънички знаци, които ми се появяват. Много хора казват цифрите, буквичката, някой човек се обажда, тъкмо си мислил за него, но аз сама си ги разбирам по моя си начин. Отговарям си ги по моя начин. Затова наистина прекрасни дами преди мен, към които съм се докоснала с всяка една от тях, и от личен опит казвам, че наистина е много хубаво човек да се обърне към себе си, да види какво той има нужда, за да може да бъде полезен не само на себе си,
да бъде полезен и на света. Защото моето вярване е това грижи се за себе си, мисли за себе си, абсолютно е вярно. Но това не означава, че обърнем ли се към себе си, ние трябва да стоим там. Не. Обръщането към себе си го приемам и го осъзнавам и го живея вече няколко години, като отработване на тези мои така наречени травми или блокажи или каквото и да е, за да ставам всеки ден с една по-добра версия на себе си, за да мога да бъда полезна на цялото общество. И дали само на България или на другия край на света, Китай или Америка, няма значение. Това се усеща. На днешно време аз много бягах от социалните мрежи. Но вече разбирам колко е важно, наистина, да покажеш и да споделиш това, за да могат да го видят на другия край на света, защото на днешно време това е начин. И аз днес, това в момента ми идва отвътре, държайки тази глаголица, казвам и обещавам, че ще започна да поствам в социалните мрежи. Моят опит, моите преживявания, ако щеш, мои мисли, ако мога по някакъв начин да достигна до който има нужда, така както всеки го прави всъщност, даже не осъзнавайки. Аз сега осъзнавам как това помага. Гледам прекрасната дама срещу мен, защото постоянно и гледам и слушам нейните Моля? И аз стигнах трудно до там, и аз се дърпах. Да, точно така. Какво ще кажа? Невероятна си, но точно за това може би така ми влияеш в момента и ми предаваш тази увереност и това да започна също да го правя, защото наистина помагаш. И бих искала аз да бъда част от това, да си помагаме взаимно, като показваме кой какво е преживял, кой върху какво работи, с идеята да бъда полезна на обществото. И това, с което се занимавам, всъщност аз говоря за глаголицата, но не съм я измислила аз. Снимката не е моя. Това е нещо, което глаголицата е всеки един от нас я носи, ние сме родени с нея. Всеки един от нас я има в себе си. И аз не я показвам като нещо, което аз съм създала или нещо, което ще използвам, за да продължавам моето творчество, като нещо, от което ще бъде моя бизнес. Не, и напротив. Аз това ще го вкарвам в моите продукти, така както днес съм направила. Сега ще ви разкажа и за тази гривничка, която сама си избутирах. Просто ще бъде като подарък от мен и идеята ми е, то даже не е подарък, защото той е във всички вас. Просто да помагам по този начин, колкото може повече хора да я видят, да я почувстват, да я усетят, за да могат да извадят от себе си и да им бъде полезна. И то реално не е просто буквичките, не е това само физическата страна на нещата. Това сме ние отвътре. Да се срещнат тези хора, които искат да се срещнат с душата си, с себе си, с висшето си аз, който както иска да го нарича, с Създателя, с Твореца, да се срещнат чрез глаголицата. И лично за мен това беше и продължава да бъде и ще продължава да бъде част от живота ми. Това, което всъщност аз правя е моден дизайнер, да стигнем и до там. Да, цял живот съм шила дрехи, съответно работила съм на различни места, Гърция, Италия, тук в Лондон вече, в България имах ателие, в момента също преди няколко години създадох всъщност Fashion, Marex Fashion, добавих Fashion към Marex и изработвам аксесуари, чантички, сега на български думичките ми, кълъфи за книги, несесери и така нататък. За лаптопи, да. Точно за това се опитах да ви кой е тук, но да, благодаря ти. Да. И за саксийки. Да, кошнички за саксийки, колани,
няма Чанти. който все още чанти, да, аз казах чанти, това беше първото. Нищо. Да. Всъщност, това през моят опит, през моята страст, това за мен е страст, аз всеки ден не ходя на работа, аз всеки ден отивам в моето зареждащо мен и цялото ми семейство местенце. И там си творя моите неща, но от една година насам вкарвам във всяко едно от тях и глаголицата. Тоест, бродирам, дали бродиране, дали с щампа, няма значение как всъщност вие ще използвате тази глаголица в ежедневието си. Можете само да я рисувате, но тя да е покрай мен. И едно друго нещо, което, понеже моят малък син сега скоро ще направи 11, скоро юни месец, но ще направи 11 години и започвам да се чудя какво да му подаря като подарък. Имам други приятели, които също така се чудиха за техните деца на тази възраст и съответно в мен дойде една идея да създам нещо, с което да накараме малките деца, нашите деца, малко да ги отдръпнем от това да стоят постоянно пред екраните, да ги извадим от тази така наречена скука, защото моят син много често сутрин се събужда и ми казва: скучно ми е. Нали, примерно. Пътуваме на някъде, скучно ми е. Това ние едно време нямахме. И някак си започвам да виждам, естествено, то не е само аз, всички го виждаме това нещо. И понеже аз така усетих чрез глаголицата една такава вътрешна нужда да предам занаята си напред. Тоест, не е случайно това, което всички ние можем, не за да си го държим в себе си, в къщи, или просто да ходим на работа и да изкарваме пари от това или нещо такова. А това, което аз вътрешна нужда усетих, е това нещо да го предавам. Защото аз съм дошла на тази земя да се уча, не за да го бутам в сертификати на стените или в дрехи в моя гардероб, примерно, или каквото и да е. А за да го предам, така го усещам, за да го предам напред. И занаят никога не е, в смисъл, винаги е злато. Винаги занаята е просто едно злато, така както е злато в тази глаголица. И аз толкова уважавам и толкова съм щастлива, когато виждам в България колко много талантливи хендмейдъри, така наречени, толкова красиви ръчни неща изработени и като човек, който не си нацени ръчната изработка, изключително много съм щастлива, че ние сме толкова надарени и занаячи хора. Затова виждам тази прекъсната връзка на нашите деца с това да бъдат творци по този начин. Да, те са творци в компютърната страна, но за мен това е важно да си запазим и работата с ръцете и с мисленето. Затова моите бъдещи проекти, обучения, ще започна в смисъл работя върху бъдещите си курсове. Първо онлайн, след което, който има желание, не само за деца, те ще бъдат и за възрастни, но следете социалните ми мрежи. Едно по едно ще излезе всичко наяве. А в момента съм създала един комплект, който съдържа изработена от мен гривничка. Ето е тук, на моята ръка, която съдържа всичките необходими материали, плюс готова гривничка, върху която всеки един, който има желание, може да си избродира своята буквичка на глаголица, така както аз съм си избродирала буквичката мислите. М. И когато я носите близо до себе си, вие ще усетите тази енергия. Вече знаем какво са енергиите. Сигурна съм, че всички сте ги усещали. И тази енергия, това вече просто трябва да го усетите. Но вие можете да се научите, всъщност към този комплект, който е много важно, излизам от зоната си на комфорт, съм прикачила едно видео, в което показвам как се бродира. Един верижен бот, с който да си направите тази гривничка, който в последствие може да използвате във всяка
Така че това е моят път. Да, Герите ме гледат така отстрани, че трябва да приключвам. Преди се страхувах да изляза на сцена. Сега се страхувам как ще се вместя в 10 минути. Не, напротив, че почи отново на Но- интервюто каза, Гери, аз съм перфектна, ще се вкъща. Аз няма дори какво да говоря за мен. Викам, сигурна ли си? Ако имате някакви въпроси за глаголицата специално, за най-важната буквичка, която съдържа всичките тези буквички в едно, буквичката яд. Я, покажи коя е. Ето там. Мамо, можеш ли, ако обичаш, не глаголицата, онази кутийка най-отгоре, картонна, точно така, дай ми цялата кутийка. Да. Тя съдържа в себе си силата на всичките тези буквички в едно, но аз няма да ви разказвам кое, да ни какво покажеш коя е, е буквичка. да, и подробности, защото толкова е залят интернет в момента с това, за което съм изключително щастлива, защото можете да научите много, много, много. И намерила съм един сайт, в който ще ви го изпратя на всички, които имате желание, разбира се, да си въведете името в този сайт и той да ви разчете какво това име ви носи. Една прекрасна дама от България, не я познавам лично, не съм се докосвала лично до нея, но през нейната страница в социалните мрежи ми попадна този линк и той цяла страничка има много информация за това откъде е глаголицата. Коя буквичка, какво история има, не е просто само духовната част на глаголицата, ами абсолютно всичко за нея. Така че вие ще си погледнете, само ще прочета. Глаголицата не е просто азбука, тя е знак на наследство, духовност и идентичност е създадена за нас българите. Това е абсолютно така. Личната буква, вашата лична буква, се счита за защитен знак, който може да се зареди, да действа като личен амулет или пазител. И това е най-важната буквичка, ятовата гласна, която наистина много, много ме докосна. И тя е един от най-силните знаци, българите я наричат знакът на българите. В нея има история, памет и огън. Когато я избродираш, докосваш нещо много по-старо от нас и го носиш със себе си. Но ние го носим със себе си от своето разум. Просто трябва да си го припомним. Затова аз всичко настръхвам в момента. Позволете си всичко, което чухте днес за всяка една от вас. И ако не можете да приемете това да помислите за себе си, първо, ако искате да давате и да мислите за всички останали около вас, дори само децата в семейството и мъже, примерно, помислете за целия народ. Че това, което можете да направите, си припомните откъде сме дошли. А ние сме дошли точно тук. Защото сме българи. Защото сме силна нация, защото сме заедно и въпреки, че има все още... Да, ние го можем. И нека да го показваме всеки път с такива събирания, като сегашното, защото аз наистина настръхвам и за мен е изключителна благодарност за това, че ме изчака толкова години, така да се каже. Аз най-накрая да дойда тук. И днес да съм с вас, за да ви разкажа всичко това, през което аз съм преминала и което наистина е моята нова реалност. Ти си твоята нова версия, не знаеш. Да. Аз няма да забравя, знаете ли, познавам Мария. Само не сяда. Нека да ти е дискомфортно. Шиком се, много ми хареса вече на сцена. Вече на сцената, особено това огледало. Искам да ви кажа, че Това познавам Мария, може би още тогава не бях предложила на Тинка да направя клон в Северен Лондон от биорезонансните ми. Аз съм и биорезонансен терапевт. И всъщност оттам тръгнах. Тогава отново се осмелявах да развивам да работя само с биорезонанс, не си позволявам да казвам, че работя с енергиите, с практиките, точно заради това, заради другите, но пък бях много добра в чакрите, аурата, разчитането, виждах, че това ми е страст и Мария познавам точно тогава. Искам да ви кажа, че тогава тя беше коренно различна.
дори все още анализа и нейния ми е в главата за аурата и за чакрите, като си обяснява. А тя беше все едно изцяло в мъжката си енергия, изцяло. Вижте колко женска енергия има. В смисъл, вижте колко е. Знаете ли, аз пак ще ви напомня, женската енергия е тази, която сбъдва и твори. Женската енергия е светлината. Разберете. Носим и двете, но е нужно да сме в баланс и да знаем кога да използваме едната и кога да използваме другата. Това отново е като за ролите. И вижте как всичко е важно и всичко е свързано. Но всичко е част точно така от тази наша нова реалност и ако си позволим и ако тогава и бях казала на Мария, че тя може да изглежда по този начин, да действа по този начин и изобщо да стои тук да ви говори за проекти, обучения, които тя създава, за енергията на глагол. Разберете, това просто не е тя. Това е старата нейна версия, която тя вече няма нищо общо от нея. Взела е опитността, довиждане и продължава напред. И още нови версии ще има, разбира се, ако си позволим да имаме такива. И точно затова и този формат е променен, за да видите и другата страна, защото не е просто бизнес. Защото вие сте тези, които създавате този бизнес и от вас зависи колко ще ви е голям бизнеса и до кой таван ще си позволите да стигнете. И ви благодаря, че сме заедно и ти благодаря, че докосна до тази енергия на глаголицата. Аз наистина исках да ви разкажа за тази глаголица и аз нещо много интересно, но ще продължим нататък. Да, не случайно ни среща глаголицата. Искам да кажа, не защото Мимето каза, тя случайно ме намери. Как го каза ти? Глаголицата дойде при мен, без да я... По-скоро я видях най-накрая. Да, видя я най-накрая, но без да я търсиш. Нещо такова беше казала в изреченията си. Да, точно така. Исках да ви кажа тук, че просто глаголицата идва при нас наистина без да сме я очаквали. Тя просто ни вика и ни призовава, защото тя е вътре в нас, но просто както всичко останало стои заключено и не го виждаме и някакси не си го позволяваме и все едно забравяме откъде сме тръгнали, какво правим, къде отиваме и живеем в някакви светове, които изобщо наши ли са, чужди ли са, на коя планета са. И аз дори на лайфа само съвсем накратко ще спомена как няма случайни неща. Една дама от Министерството на образованието в България просто дигна телефона и ми каза, когато аз имах ретрит там, и тя ми казва: Гери, тук ли си още? Аз тогава живеех миналата година още в Англия, преди да се преместя. Гери, тук ли си? Моля те, ще имаме събитие, изложба в Министерството на образованието, заповядай. Много интересно ще бъде. И аз си казах: добре, чудесно, кога е? Ми точно преди да тръгна. Добре, идвам. Няма нищо случайно, разбира се, Вселената винаги нарежда така нещата и в един момент аз се озовавам на изложба на глаголицата на една дама, която разпространява из цял свят. И всъщност тези картини, които бяха там, всички тези, точно както го каза Мария, да знаем силата на буквите, да я изписваме, да я носим с нас, да усетим енергията, просто беше уникално. След което си закупих от там някои неща, които тя също продаваше като благотворителна, за благотворителност. И всъщност аз започнах да ги прилагам в групите ми, в моите практики, за всички дами, с които аз работя, защото наистина това е уникална сила. Енергията е навсякъде, ние сме енергия. Както винаги ви обяснявам, парите са енергия, успеха ни е енергия, всичко е енергия. Така че всяко нещо, предмета, дори всичко от тази стая, залата има енергия. Така че, мили мои, използвайте